приятели от екипа на Power Beauty, от мен Валери. Здравейте, аз съм Вени. Лятото наближава и идва мания за релефни и красиви мускули. Затова сме решили да ви представим един стак, подходящ за хора, целящи изчистване на мазнините, придружени с минимални странични ефекти, които са наблюдавани при употребата на много така наречени термогени фетбърнери. Този стак е много подходящ за хора, които имат проблеми с сърдечно-съдовата система. Продуктите в стака не повишават кръвното налягане и не нарушават функцията на сърцето. По-скоро обратното, благоприятстват за нормалната им работа. Стака се състои от 3 продукта. 2 от продукти са на известни американски фирми и един наш доста ефективен български продукт. Първият продукт е гърсиня Камбоджа на фирма Лабрада. Вторият продукт е L-карнитин с малинови кетони на фирма Power Beauty и третият е BCA Fuel на фирма Twin Lab. Ще започна с първия продукт гърсиня Камбоджа. Този натурален продукт от природата ще ви помогне да се преборите с излишните мазнини по напълно безопасен начин. Киселината, която съдържа, има специално действие да блокира натрупването на мазнини и намалява нивото на холестерол и триглицериите. Идеален продукт за хора с сърдечно-съдови проблеми, които искат да изчистят излишните мазнини. Към него се прибавили L-карнитин с малинови кетони. Поради синергичното действие между двата продукта, L-карнитинът транспортира натрупването на мазнини и ги използва като енергия, а гърсинята предоставя тяхното повторно натрупване, а същевременно малиновите кетони, намиращи се в L-карнитина и киселината в гърсинята, намалява чувство за глад и апетит към сладки храни. Комбинацията между двата продукта намалява инсулиновия пик след хранене, като по този начин индиректно стимулира организма и изгаря мазнините през целия ден. Към този стак сме добавили също и Twin Lab BCA Fuel. Понеже са трите основни аминокиселини – левцин, изолевцин и валин, отговорни за изграждането на мускулите, те ги предпазват от катаболните процеси, настъпили след физически натоварвания. Особено изразени при диети, когато калориите са твърде малко и организмът е под стрес. BCA ще съхрани вашите мускули по време на тренировка, а в комбинация с L-карнитин ще ви даде енергия и тонус. И трите продукта могат да бъдат закупени от всички наши магазини като стак само за 90 лева. Ако се нуждаете от професионален съвет или консултация, може да ни посетите в магазините на Power Beauty. Това беше от нас, очаквайте ни скоро!